Първото, най-важно е да го чуваш. Дори да кажеш, нямам нищо за тебе тази седмица, нищо не се случи. Примерно, ако съм продавам имот, тая седмица нямахме нито един оглед. Да не ме е срам да го кажа. Това не е провал за мен, че аз не съм успяла да генерирам интерес и да проведа огледи. Защото много колеги, включително в мой екип, сега как да се обадя на клиента и да му кажа, че никой не ми е звънял за неговия апартамент. Тоест, че няма интерес. Напротив, обаждаш се и казваш, тая седмица направих такъв и такъв маркетинг. Имам 2 обаждания с уточняващи въпроси, но нито един оглед. Защото това е субливното, когато трябва да се обадиш с лоша новина. Дори само да кажеш, обаждам се да ви чуя, при мен няма нищо ново или при мен има страхотно развитие, проведахме еди колко си огледа, флайерите в района оказаха много добър резултат, дадаха, просто трябва да има комуникация. Мой екип много често им казвам, говорете си с клиентите, дръжте ги в течението за всичко какво правите за тях. Той, ако не знае клиента за какво си направил за тях, той накрая ще ти каже, видях се с Томева, продаде ми имота, платих един комисион и това беше. Нали? Ще каже 3 основни точки, но той не знае. Защо не знае? Защото не съм му казала. Не съм му споделила какви разговори съм водила с другата страна. Не съм му споделила какви дилеми сме и проблеми сме решавали. Просто трябва да се говори, за да знаят хората.